Здравейте! Нашето място в България и този четвъртък е от Пловдив в предфинала на една наситена и слънчева седмица. Личността на деня днес избираме да е Йоан Левиев. Неговата 91 годишнина от неговото рождение честваме утре на 31 октомври. Знаете, миналата година имаше голяма изложба в чест на неговата 90 годишнина. Той работи както на статив, така и в големи публични пространства, стенописи, мозайки, цикли с исторически и митологични мотиви. Името му стои в ядрото на така известната Пловдивска школа от 60-те, редом с имена, които често повтаряме напоследък, а и не само. Стилът му се разпознава по силната фигуралност, богата колористика и алегоричен разказ. Теми за паметта, свободата, тялото, за музиката също така. За Пловдив Левиев е не само автор в колекциите на Градската галерия и в много частни сбирки, а и част от градската идентичност. Поколение е превърнало изкуството в публичен знак. Негови картини могат да се видят в постоянната експозиция на Градската художествена галерия на улица Съборна 14 в Стария град, в много къщи в Стария град, на публични пространства в така известния подлез до Баня Старин на скоро реставрирани мозайки, както и в фоайето на Дома на културата. За съжаление обаче там стенописът му беше разрушен, унищожен преди 10 години по време на ремонта и там може да се види репродукция на този стенопис. Затова пък на още публични места в сградата на Драматичния театър в Пловдив е стенопис, чиято репродукция, между другото, ние имаме тук в студиото. Ще видите след малко зад гърбовете на гостите ни. Тук виждаме стенописа от фоайето на Народна библиотека Иван Вазов, където също той е един от художниците. Главната улица от Йоан Левиев също ще видите зад гостите ни. А сега да видим и кои са те. Седмицата, в която БНТ 2 отбелязва Деня на народните будители, в нашето място България от Пловдив ще видите песенният многоглас в съвремието, диригентът на хор Детска китка Яна Делирадева, нашето школско гнездо, новият химн на така известното Щъркилово училище в Белозем, диригентът Константин Добройков за концерта с класическа музика на Милчо Левиев, кино извън схемите, режисьорът Димитър Кутманов, от София Бойка Велкова и спектакълът Театър. Срещата, която предстои в предаването, е с Яна Делирадева, диригентката на хор Детска китка и преподавателка по хорово дирижиране. Ще си говорим за пътя на един детски хор, от първото прослушване до международните сцени, за дисциплината и за радостта от това да се пее в синхрон. Яна Делирадева, здравейте! Какъв по-хубав разговор в навечерието на 1 ноември, Деня на народните будители. Няма да ви наричам будител обаче, защото много хора взеха да венчаят с такива титли от всякъде и някои са доста съмнителни, да го кажем. А вие сте толкова безспорна, че сега да не ви редим в такава класация. Как започна сезонът след един много дързък и активен предишен сезон за хор Детска китка с много награди, пътувания? Доста ангажирани сме още от самото начало на сезона, защото след участие в конкурс в Италия през април тази година имаме доста покани в най-различни стилове, така да се каже, музикални да пеем. И с децата просто още от септември месец, от началото на нашия творчески сезон, винаги е един лагер, който правим. Още от тогава сме захванали и вече работим по концертните си програми. Имаме участие в Габрово наскоро. Сега ще имаме в фестивала на фолклорната песен. Професор Бураджиев организира този фестивал. Той е следващата седмица. Да, след това имаме в Хасково участие в новогодишния фестивал, Коледна новогодишна песен. След това имаме участие с Пловдивска опера в новогодишния концерт. След това имаме други неща. Имаме покана за Щатите тази година през юни от един много голям музикален фестивал. Въобще доста ангажименти имаме да са здрави децата. От Япония до Щатите вече ще сте пребродили цялото земно кълбо, както се казва. Цялото няма да е, но ще сме отишли на два континента, различни от Европа, което така, понеже аз съм възпитаник на този хор, аз съм пяла 12 години в него като дете, аз съм пътувала само в Европа и така смятах, че има нещо, което мога аз пък да додам към историята на този прекрасен състав. И то е да изнесем нашето изкуство в други
континенти. За сега това успяхме да направим. Япония и надявам се Америка. Много ще е хубаво след време и с Божана така да си говорим, която също ще каже, че е възпитаничка на този хора сега. Така текат нещата при вас, нали? Не знаем. Да, надявам се по някакъв повод и тя да може да има възможността да го каже. Освен нея, вие имате много дъщери, нали, в лицето на хористките, които как наистина се подхожда от първото прослушване до подготовката за международните сцени? Това е много дълъг процес на опознаване, на разбиране какво всяко дете носи като потенциал, на обучение, разбира се, защото ние имаме така с годините доста стройна система, която сме развили, която върви още от моята майка, но я обогатяваме, осъвременяваме, в зависимост от това какъв е екипа. Така че вървейки заедно с децата по пътя на тяхното съзряване, ние също се учим на неща като преподаватели и като артисти също така, защото децата са носители на много спонтанност и много искреност, доверие, любов. Това всички тези работи имат огромно значение в работата с тях и довеждането до такива резултати, които аз смея да кажа, да твърдя, че този хор е на полупрофесионално ниво. Децата, ако можеха да бъдат заплатени за това, биха били заплатени доста добре. Да, това е единственото условие, което го прави непрофесионален по регламенти. Да, концертния състав със сигурност, да. Знаем, защото ето вие категориите, в които често попадате в конкурсите, са на тези на по-висока възраст, примерно. Да, трябва да се състезаваме с по-висока възраст, така е. Да, което нали, и побеждавате, разбира се. Този конкурс в Италия ви отвори вратата и към други покани, така ли? Да, още не се бяхме прибрали в България. Имахме няколко покани за Австрия, за Швейцария. В България имахме няколко покани на места, където до сега не сме присъствали на тези сцени. Това е много, много приятно, но също така е много важно човек да избира къде точно да се появи, защото това е като славата, която идва постепенно с така постепени усилия и славата, която изведнъж те върхлетява. Да можеш да устоиш така, че да може да се развиват нещата по естествен начин и да не те завлича да не те всмучи тази сила на успеха. Много е важно това. Виждам, споменахте различни жанрове. Някои изискват по-строго изпълнение и поведение, други обаче предполагат повече артистичност. Често такива категории има и в хоровите конкурси. Вие как балансирате между двете? Знаем, че носите оттам, откъдето сте учили, примерно носите нови традиции, които са свързани както с музикалността, така и с въобще мисълта за общност. Идеята за общност. Сега ме навеждате на една мисъл, която не съм имала повод да споделям, но истината е, че всъщност аз не съм с моето образование, което не беше във втората си част, не беше в България. Да. Не мисля, че толкова много съм донесла някаква различна култура, а по-скоро там се научих спокойно да бъда себе си и да бъда свободна да се изразявам. Тоест, това, което в момента правя, е по-скоро продукт на това, че бях окуражена, че това, което притежавам, е неповторимо в този вариант и трябва него да показвам. И понеже аз съм по-танцовална, някои от нещата, които правя, са по-танцовални. Но истината е, че всичко зависи от самата музика, от дозата, от вкуса, който съм изградила до този момент, от влиянията, които изпитвам. Тоест, нямам един единствен отговор за всичко да кажа, ето това така се прави. Това, което мога да кажа е, че работя, за да и мисля върху нещата, които правя на идейно ниво, на философско ниво. И мисля, че това ме води. И екипа, с който работя,
всичко обсъждаме заедно. Някой път те ме навеждат на някои идеи. Така че, ако се налага да танцуваме, трябва да има причина за това. Но свободното изразяване на чувства е от абсолютно значимост при мен. За децата също трябва това да го правят. За мен това е от първостепенно значение. Те да се чувстват свободни да се изразят и то всеки сам в един общ колектив, което е много трудно постижимо и всеки би могъл да се учи от този състав в нашето общество. Как това може да става с индивидуалности? Общност от индивидуалности. Аз, тъй като съм наблюдавал процеса ви на работа и като преподавател, и като диригент, прави впечатление именно това, че работите за създаването на общност не само в музикален план. Това също не е нещо много традиционно като похват, или е? Не знам. Не знам, не мога да кажа. Това е всичко, в което аз вярвам. Просто аз следвам, то е като вътрешен порив, аз искам да правя място за нормалност, такава каквато аз я разбирам, и на това обучавам и моите студенти. Повечето от моите студенти се учат да бъдат педагози по музика. Тоест, това е изключително важно да се посади това семе, което след това да разцъфне по техния начин, но да разбират, че без общността индивида е нищо. Така, той е окей, той ще бъде, ще съществува, но вятъра много по-лесно го разбутва и го бута на земята. Така че това го следвам много. Мисля, че моите студенти ще потвърдят, че работя в тази посока. Целенасочено. Но аз го вярвам. То не е само да го казвам. Въобще не мисля да ги питам. Да. То е ясно, че ще го потвърдят. Вас обаче мисля да ви питам, тъй като сме в предаване, което се казва Нашето място в България. Кое е любимото ви място в България? Сега той е малко с капан този въпрос, защото вероятно повечето ни хора, които са от Пловдив, казват Пловдив, но ако кажем така, извън Пловдив... Аз всъщност не бих казала Пловдив, нямаше да ми дойде на ума. Вижте колко интересно. Защо бързам аз да предсказвам? Аз обичам Родопите много в България и ми е любимо място за посещение, но истината е, че така напоследък откривам и други планини. Може би повече съм ходила, защото е по-близо до Пловдив. Примерно, много ми харесва Гоце Делчев, града. Така, последните 5-6 години няколко пъти ходих. Хората са прекрасни, там много светли, много позитивни. Градът е изключително чист. Има едно спокойствие. От друга страна има живот съвсем определено, така, който те могат да водят спокойно. Така, че, населените места наоколо, те са много живописни. Много красиво, много красива природа. Така че сега за този момент за това се сещам. Но има много места, където харесвам да бъда. Поради това, че работата ми е с много хора, предпочитам, ако може да е по-тихо, по-камерно, но да, и по-весели места бих посетила. Благодаря ви, пожелаваме ви да посещавате и весели и вдъхновяващи места. И с хора, и когато имате нужда от осамотение и по-камерно пребиваване някъде. Благодаря още веднъж на Яна Дели Радева, гост в Нашето място България. Сега струва ми се тематично свързан разговор, тъй като и мястото е живописно, и музиката присъства. Основно училище Гео Милев в пловдивското село Белозем успя да се нареди сред 10-те избрани учебни заведения и да спечели собствен химн в 4-то издание на инициативата Светилник на Сдружение Музикаутор. С изпълнителите на музиката и ръководството на училището ни среща репортера Антоанета Андреева. Идеята за създаване на собствен химн на училището се ражда през миналата година. Учебното заведение кандидатства в инициативата Светилник и получава 7 предложения за текст на песен. Избраният вариант носи заглавието «Нашето школско гнездо» и е предпочетен, защото най-добре описва историята на учебното заведение. За нас беше важно самият текст да отразява духа на нашето училище. Като Гео Милевци, като Штъркелово училище, като училище с много успехи,
училище, което има минало, но има и бъдеще. В химна се пее и за логото, и за патрона на нашето училище, и за знамето, и за всички училищни символи, като до този момент единствено липсваше химна. И така химнът става реалност благодарение на авторите на музиката и текста Христо Петков и Снежина Темелкова. На церемония в Народния театър в София училището и още 9 победители бяха наградени. Изключително вдъхновяващо представление беше да си част от тази общност на 10 училища, на които бяха подарени безплатно химни, направени от професионалисти, е нещо, което вдъхнови и родителите, които бяха с нас, и учениците, и изпълнителите, и колегите, и лично мен. А химнът звучи всеки ден в коридорите на учебното заведение. Учениците, които го изпълняват, се вълнуват, че песента ще остане в историята на училището за години напред. Гордея се и ще ми остане цял живот в съзнанието ми. Правихме много репетиции, даже си направихме клип на химна, който цял ден ни отне да го направим. Обичам да пея. Включил съм се в химна, защото мене ме избраха. Аз съм единственото момче в оркестъра за химна на училището. Занимавам се основно с пеене и имам много метали и копи. Училището в Белозем е наричано Щъркеловото училище, защото е единственото в България, на чието покрив има над 20 гнезда. Щъркелите и децата са неразделни и това е причината химнът да се казва нашето школско гнездо. Нашето училище е известно с това, че е 9-то европейско село на щъркелите. Имаме 22 гнезда на щъркели на покрива. Те идват на 1 март и ние да сложим мартеницата и да я свалим веднага. Децата приемат щъркелите като част от училищната общност. Много интересно е, когато сутрин, преди да започне ваканцията, щъркелите се разхождат из училищния двор, който е изключително голям, хубав и зелен. Децата играят край тях, нито едните се плашат, нито другите. Аналогията е, че както щъркела свива и се грижи за своето гнездо, така и ние градим нашата училищна общност, грижим се за нея и се надявам винаги да бъде пълна с малки щъркелчета. През тази година училището отбелязва 180 годишен юбилей. Поставен е барелев с патрона Гео Милев и плоча с най-известните цитати от неговите произведения. Училището се гордее и със своята алея на будителите. За нас патриотичното възпитание е изключително важно. Алеята съдържа паметни плочи на 5 белоземски будители и 5 будители от национален мащаб. Изключително ценна е за нас, защото там правим своите празници, децата поднасят цветя на паметните плочи. Всички ученици вече знаят наизуст своя химн и планират на пролет да посрещнат с него любимите си щъркели. Отлитаме към друго школско гнездо. Прелетът ще е до Старозагорска област, по-скоро до град Гурково. През 1855 година там е положено началото на светско училище, което и до днес продължава просветната си дейност. За 170-те години история и постижения на средно училище Христо Смирненски от Гурково включваме любимата ни Галена Паскова. Здравей, Галя! Здравей, Влади! За нас също е изключително удоволствие. Мога да кажа, че за този повече от половин ден, в който бяхме тук с екипа на училище Христо Смирненски, наистина имаме приятели тук. Това са прекрасни преподаватели с изключително талантливи деца и ще можете и вие да се убедите, но 170 години история, да, това наистина е нещо, което трябва да бъде почетено и те го почетоха по най-прекрасния начин, като събраха поколенията. Бивши директори, бивши учители, които продължават да се вълнуват и да живеят с една искрица в сърцето, защото за тях образованието на тези деца, които след малко ще видите, е нещо, което ги е вълнувало и продължава да ги вълнува. Лалю Лалев, директор на средно училище Христо Смирненски, честита ви годишнина, огромна като уважение цифра. Здравейте! Вече сме в края на юбилейния последен ден от честването. Наистина прекрасен празник. Моля ви, кажете ни накратко. Историята е неописуемо голяма. Кажете ни какво обаче успя да съхрани това училище през тези 170 години? Първо съхрани духа на груковци, определено, и второ, след като голяма част от тези деца, които виждате, остават тук да учат,
от това по-важно за нас няма. Сега да кажем и нещо, което така също е важно, че много от децата, които учат във вашето училище, не са от Гурково. Те пътуват, имат осигурен транспорт, те са избрали да учат тук, което също е така един вид признание. Тук се обучават над 120 деца, които пътуват от съседните общини Николаево. Всички деца са около 400, нали така? Да, което брой на пътуващи е едно средно малко училище за нашия район. Всъщност много интересно е това преминаване от сграда в сграда през годините. Да кажем и нещо интересно, което всъщност също стана дума днес, че училището е на 170 години, но то съществува още 20 години като килийно училище в друга бивша сграда, така че всъщност вашата годишна е още по-достойна. За съжаление, не са запазени тези сгради. Разбира се. Това е било през епохата на османското владичество, както му казваме сега. Но всичко това е правено със собствени средства на гурковци. Самооблагани са направили 1837 година, което е немислимо за днешни дни, без да обиждам. Сега да кажем, че днес една от новините беше откриването, всъщност голямата новина, освен на този тържествен концерт в читалище Войвода Генчо Къргов, запомних го, беше откриването на STEM център. 4 кабинета, изключително красиви по математика, по физика, пропускам, природни науки. Да, и това са част от прекрасните преподаватели, които, забележете, има пътуващи преподаватели. Тоест, те са дошли за малко, обаче са останали. Колко години? Здравейте! 6 години вече останах. Къде сте? Аз съм от град Стара Загора и пътувам всеки ден, защото това училище се превърна в мой втори дом. Това е много хубаво. Бихте ли се представили? Казвам се Диляна Джимчева и съм начален учител. Страхотно. Добър вечер, казвам се Пети Илчева и съм начален учител, целодневно обучение на учебния ден. Аз също пътувам от Стара Загора всеки ден. Добре. Защо останахте? Дойдох за малко, пък вече 4 години. Някаква магия има в това училище, може би. Каква е магията? Петя, с вас се запознахме по-рано. Здравейте, аз също съм пътуващ учител и аз съм от Стара Загора. Преподавам теоретично обучение, професионално на учениците от 9 до 12 клас. И искам да използвам вашия ефир, да поздравя всички колеги с празника и да им пожелая здраве и още дълги години да сме заедно. Времето напредва, да обърна внимание. Здравейте, вие не сте от Стара Загора. Не, аз не съм от Стара Загора, аз съм от Казанлък. Близко по район. Моля ви, кажете ми, вие имате прекрасно дар слово, както всичките ви колеги. Преди да преминем към тези прекрасни 3 млади хора, какво е важното за това училище? Ако може да го опишете с няколко думи. Разбира се. Важното в случая е духа, който има това училище. Добре. И сега прекъсвам ви, за да дадем думата. Днес се запознах с 3, нямам време, но ще ви представя Никол, Радослав и Ния, 11-ти клас и 2 12-класници. Те са с профил готвач. И днес всъщност те показаха всичко това, което са научили. Благодаря ви за тези хубави думи, които споделихте. Нашите зрители ще имат време да ги чуят в следващ репортаж. Моля ви по едно изречение, защо за вас е важно и с желание идвате на това училище? Всяко нещото, което се случва, наистина за мен е много важно, защото комуникацията най-много с учителите не дава тая мотивация. В нашия град има само едно училище и ние сме, освен съученици, ние сме заедно една общност. Това е много важно. Ние. Защото сме едно голямо семейство и се подкрепяме и обичаме всички. Влади, така да завършим. Това е едно голямо семейство, с което ние днес ви запознахме. Те продължават да творят история, да творят образование и да дават на страната ни такива прекрасни млади хора. Така за да завършим, щом си казвала. Благодаря на Галена, но разказът продължава, несъмнено. Изключително интересно посещение с върволица от герои. Върволица от герои има и в мюзикъла Продуцентите, който някъде след броени минути ще започне в Дома на културата Борис Христов. Ще се срещнем с диригента на този спектакъл Константин Добройков. Той ще дирижира и в събота големия концерт с класически произведения на Милчо Левиев, доста заете напоследък. Да видим интервюто с него, което направи Десислава Шишманова. Той е сред възпитаниците на Националното училище за музикално и танцово изкуство Добрин Петков, чието имена пишат биографията му на истинска школа за големи артисти.
Достатъчно е да споменем номинацията за Латино Грами в категорията най-добър класически албум през 2021, както и факта, че до момента е дирижирал някой от най-добрите оркестри, между които Софийски солисти, Оркестъра на Националното радио и Оркестъра на опера Пловдив. Но всеки дълъг път започва от вратата на дома. В този случай на семейство музиканти. Уроците по музика в къщи и в училище срещат Константин Добройков с първата голяма страст – барабаните, и втората специалност в музикалното училище – пиано. И едва на 17 години уроците продължават отвъд океана в планините на Сан Бернардино, САЩ, в Академия по изкуствата и после в консерваторията Оберлин, университетите в Северна Каролина и Бостън, където получава и магистърска степен по оркестрово дирижиране и степен доктор на музикалните науки. Връща се в България, защото вярва, че тук и в Европа може да бъде щастлив по начина, по който иска. И с цялата респектираща подготовка и свободната енергия на млад артист през 2013 година започва работа в опера Пловдив. Мястото, в което честността към изкуството и добрия вкус са кредо, а разчупването на граници, жанровата смелост и привличане на нови публики – мисия. В тази отворена за света опера маестро Константин Добройков има своя запазена марка. Енергията и ярките послания на танго-операта Мария от Буенос Айрес, рок-операта Исус Христос суперзвезда, мюзикалите Коса, Евита и най-мащабното сценично събитие през 2025 година – мюзикъла «Продуцентите» под режисурата на доцент Нина Найденова. В голяма част от заглавията диригентът е автор на оркестрациите, както и в случая с блестящата постановка по музика на Мел Брукс. Срещаме ви с него в навечерието на големия концерт «Човекът от Пловдив – класическата музика на Милчо Левиев». Събитие, което в Деня на народните будители отдава почит на големия артист. Програмата всъщност включва класическата музика на Милчо Левиев. И този концерт се явява като първия от редица концерти, които ще се случат в следващите няколко години. The Man from Plovdiv. Вики Алмазидо, жената на Милчо Левиев, е озаглавила така този цикъл. Човекът от Пловдив. Милчо Левиев, като започваме първия концерт с класическата музика на Милчо. Следващите години ще чуем театралната музика. Той е писал много театрална музика. И какво ли не. Това, което включва концерта, е изпълнение на Людмил Ангелов с токатина на Милчо Левиев в нов аранжимент, нова оркестрация. Аз добавих струнни инструменти по молба на Вики Алмазидо, а Тони Дончев всъщност разшири каденцата на токатината. Това е солово пиано произведение. Едно от последните, върху които Милчо е работил. Чух запис, аудиозапис, в който той обяснява как е искал наистина токатината да бъде направена в по-мащабен вариант. За джаз комбо плюс оркестър в дълъг вариант. Но всъщност това, което ние ще успеем да направим за този концерт, е да я представим в оркестриран вариант за струнни инструменти. Софийски солисти ще участват. И Людмил Ангелов. Друго нещо, в което аз съм замесен, е още една оркестрация на вариации по тема от Корели, която Милчо е писал. Тя съществува в оркестриран вариант от Васил Казанджиев за пълен оркестър. Съществува такъв запис. Сега аз я преоркестрирах за штрайх оркестър, за струен оркестър. Едно изключително красиво произведение върху тема от Корели. И вариации. Това е тема и вариации върху тема от Корели. Около 15 минути, страшна красота. Николай Желязков ще изпълни пиано партията. Също така ще чуем изпълнение на квартет Филхармоника, който ще участва с струнния квартет на Милчо. И също така ще чуем Павел Златаров, всъщност лидера на Филхармоника, на квартет Филхармоника. Павел Златаров, както и концертмайстор на Софийска филхармония, ще изпълни соната, заедно с Людмил Ангелов. Соната за пиано и цигулка. Концертът е от 19 часа в Дома на културата Борис Христов. Вход свободен, заповядайте.
Срещите ни с млади артисти продължават и в това предаване. Младостта в никакъв случай не означава незрялост, нито порок. Особено когато говорим за следващия артист, той е с вече доста очертан визуален почерк, с почит към едни особени състояния в киното, които можем да наречем гранични, с почит към тишината в киното и определено към визуалния език. Това е Димитър Кутманов, който скоро в поредицата Късо кино в Фарго представи 2 свои късометражни филма. Радваме се да го посрещнем сега. Здравейте! Здравейте! Радваме се, че отново сте при нас. Аз също се радвам, че съм тук. Още от Ече Хомо зададохте един много така подчертано минималистичен стил. Продължавате ли работата си в тази посока? Аз трябва да си призная, че все по-малко мисля за стил, честно казано. Преди като че ли не беше така. Как? Вие сте и теоретик. Не може да нямате и такава стратегия. Опитам се да не мисля да се получават органично нещата, защото понякога стила може по някакъв начин да изпревари съдържанието, ако мисля чисто стилно и да стане малко сухо и формалистично. Но това, което аз си мисля, е, че всяко съдържание си има необходима форма. И най-трудното в киното е това, което майсторите наистина успяват да постигнат. Аз не смятам, че съм, е да постигнат двуединство между форма и съдържание. Когато нещо, което искаш да кажеш, може да бъде казано само по този начин, с този аудиовизуален език. Така че от някаква така гледна точка, може би нещата, които се опитвам да изкажа, просто изискват подобен тип естетика и подобен тип киноизраз. Виждаме отказ от най-новия ви късометражен филм всъщност. Да. Това е филма "По голите хълмове". Какво можем да кажем за него? Това е първият филм, в който работих с Веси Кирякова от Red Carpet, която е страхотен продуцент и с която развивам и бъдещия си пълнометражен вече дебют. Друго нещо, което можем да кажем, е, че самия сценарий се роди страшно бързо и много така дори подсъзнателно, просто ми се изля в съзнанието, ако мога така да се изразя. Това беше по време на COVID-пандемията, той затова може би някакси не е много оптимистичен като настроение, но такива бяха времената, както се казва. И беше много леко цялото снимане, някакси много... Имахме известни проблеми с оператори и така нататък, но с различни тип препятствия, но самата работа беше много приятна и самите снимки бяха много леки, така и ненатоварващи. Каталин Старейшинска и Николай Орумов, двамата им герои, са в много особени отношения и отново имате един особен женски характер в потисната атмосфера, който опитва да намери изход. Да, аз по някаква причина не мога да обясня защо, но ги намирам за интересни, за така близки. Аз имам някаква фиксация от самото ми студентстване върху идеята за слабостта и за някаква връзка между слабостта и красотата, нали? Защото красотата е нещо съвършено, което е обречено в един несъвършен свят. И това нещо някакси и през образите, през характерите ми е наистина някаква фиксация. Просто ме изумява и не ме омръзва като тема. И в този филм като че ли също присъства идеята за някаква красота на слабостта. И слабостта и силата. Нали? Всъщност, в самото начало мъжкият образ беше малко и по-ясен. Той беше дори религиозна фигура, която после премахнах, за да не стане пък твърде радикално. Оставихте само особеното му отношение към помислите, които дали Бог ни внушава или дявола и така едно. Мен беше интересен образ на човек, който по някакъв начин духовен наставник, учител, ако щеш, и насилник едновременно. Просто това също има някакъв парадоксален такъв образ, но ако щете в сектите, това, което ми е интересно, аз може би някой ден ще направя филм за някаква секта, е, че винаги има един авторитарен учител, духовен. И някакси има някакво съчетание между спиритуалност и насилие, което е много любопитно като някакъв парадокс. Може би това е било нещо, което съм търсил. Защото той в човешката природа, има го в човешката природа, има и духовност, има и някаква каверзност. Има го и това нещо, че много често хората, които се смятат за праведни, за тези, които по някакъв начин се отъждествяват с правото, с закона, с християнските ценности, ако щете,
всъщност са много, не би казал зли по някакъв начин, но въплъщавате някаква сила и някаква агресия. Има някаква агресия в цялото това нещо. Много внимателно подбирате ситуациите, пейзажите, интериорите, в които да се случи цялото действие. Да, киното е изкуство на метонимите, или как се казваше. Всичко сложно в киното. В киното изразяваш общото чрез цялото, звуково, като картина. Общото и наистина трябва да намериш това, което е по някакъв начин есенцията на живота на тези хора. И нещо, което една случка, което изразява една година от живота им, ако щете. Така че, според мен е важно да се намира, да няма нищо излишно. Това също, аз не мисля, че съм го постигнал, сега като си гледам филма, нали, се намира неща, които може и без тях. То трябва да стигне до момента, в който абсолютно нищо излишно няма, защото тогава остава само нужното. Спомням си, че за първи път, като се видяхме с вас по повод дебютния ви късометражен филм, говорихте за, без да искам да се съсредоточавам върху стила, за Сатанинско танго, за филмите на Апичат Понг, Вираситакул. След това в рамките на програмата Пловдив 2019 говорихте много интересно за историята на киното, за новите подходи, за търсенето на киноезика, а не на литературния език в киното, че киното, животът как беше, не в три действия, на няколко пласта и така. В смисъл, не че искам да изрека някаква стратегия имате по отношение, но много добре знаете какво правите. Това важно ли е за режисьора? Да, аз когато го намеря, съм убеден какво искам. Не винаги, често казвам, имам усещането, че знам какво правя, но като режисьор трябва да се преструвам, че винаги знам, защото екипа, като усети, че не знаеш какво правиш, ставаш слабия и те изяждат просто. Но аз се променям, както и филмите си. Може би бих отговорил по различен начин на въпросите от преди няколко години, когато сме си говорили за другите филми. Имам чувство, че света е малко по-объркан, или поне аз го възприемам. Някакси последните години, наистина, след тази пандемия, по някакъв начин имам чувство, че беше наистина някакъв преломен момент, особен в много други неща се случиха, нали, ясно за войни, за нахуването на изкуствен интелект, който е голям въпрос и в нашата сфера. То е просто нещо, което никой не знае по какъв начин може да се развие, но въобще този елемент на някакъв абсолютно изглеждащ автентичен изкуствен образ, който AI може да създаде, т.е. изкуствен интелект може да генерира нещо, което е абсолютно неразличимо от реалността. Това е вече въпрос хората как ще продължат да възприемат визуална информация, включително и кино, до каква степен ще доверяват на нещо, предположение, че загубили всякаква форма на вяра в автентичността на това, което виждат. Аз имам чувство, че има и някакво дори отчуждение на хората от визуалното. До сега беше едно такова пренасищане, Инстаграм, постоянно цъкане, постоянно картинки, визуална информация, шум, нещо, което по някакъв начин девалвира смисъл и на фотография в някакъв аспект, защото нещата станаха толкова лесни, демократични, че те смислово по някакъв начин загубиха стойност. Така че не съм сигурен, че не ми е много ясен света. Аз не съм от хората, които имат така отговор на всички въпроси и смятам, че нека съм окей с тази си позиция, че имам неща, които искам да изследвам, но нямам много отговори на много от въпросите, така че не знам дали ви отговорих. И да не сте, това въобще пък не е важното, защото не само в изкуството и в разговорите понякога не търсим отговор в някаква съвършена конкретика, но все пак относителна конкретика, как се развива и плана за пълнометражен филм? Пълнометражният филм е на етап сценарий, като имаме вече няколко, даже 2-3 чернови. В момента работя върху нова, като мисля, че там има някаква яснота, има структура, така че съм оптимистичен, че може би до края на годината ще имам нова версия и вече зависи от филмовия център кога ще бъде финансиран и съответно вече реализиран, като сигурно се надяваме да снимаме максимално скоро, реално, но ще видим. По-различно е работа, за мен е ново, все пак първи пълнометражен филм, по-различен на мащаба. При късометражните аз никога не съм писал така наречените тритменти, не съм работил върху структурата, просто сега да ми пише целият филм, защото някакси можеш да го видиш пред тебе. Късометражен, пълнометражния е някакси твърде голямо платно и ако нямаш някакъв скелет, върху който вече да гърдиш някаква плът, става по-сложно да
да си го представиш как ще се протича целият филм. Така че е нещо ново и определено предизвикателство, но така, надявам се да сме готови с сценария скоро и вече живот и здраве да го снимаме в близко бъдеще. Живот и здраве и ние сме в очакване. Много благодаря за това гостуване и успехи за напред. Димитър Кутманов, гост в нашето място България. Да, съвсем малко да изчака още Димитър Кутманов, за да отидем на театър този път. Ново заглавие в репертуара на Народния театър Иван Вазов. Премиерата на постановката Театър беше в средата на октомври, а следващите дати, на които се играе, са 7, 15 и 16 ноември. Включваме Александра Гюзелева с повече информация. Здравей, Шани! Здравейте! Театър е най-новата постановка на Народния театър Иван Вазов, която се играе на камерната сцена, на която се намирам. Театър е по романа на Съмърсет Моъм, написан през 1937 година. Бойка Велкова се заема с драматизацията на този текст. Тя е режисьор на спектакъла и самата играе в него. Харесвам този роман, защото е много добре написан, защото има прекрасни образи. Преди това поставих в сатиричния театър Постоянната съпруга и истински харесах Съмърсет Моъм. Почнах да търся други негови пиеси, за съжаление не са преведени, но попаднах на романа Театър и реших да се заема с драматизацията му. Прекрасен език има автора, бляскав диалог, виртуозни такива обрати, интриги, много изящни ситуации, в които се случват нестандартни неща. Екипа са повечето актьори на Народния театър, които са прекрасни мои колеги, много талантливи, много умни и много гъвкави актьори, на които съм благодарна. И разбира се, нашите гости Ирине Константинов от Театър София, Александра Свиленова, която още е на свободна практика, и Даниел Върбанов. Моята роля е главната роля на Джулия Ламбърт. И друг път съм играла в свои спектакли, то много трудни роли. Това е едно наистина предизвикателство, защото по този начин си поддържам формата. Откривам и друга гледна точка, когато гледам колегите си, когато се самонаблюдавам преди истински да се отпусна, за да мога да споделя ролята с публиката. Не всеки го прави, аз може би съм по-смела, но съм си благодарна, защото човек трябва да опитва, да прави, да търсим начин да се развиваме. Музиката е на Теодоси Спасов, сценографията на Чавдар Гюзелев, хореографията на Татяна Соколова. Благодарим на Александра Гюзелева и на Бойка Велкова. След тях се отправяме към финала на предаването. Утре домакини са колегите от Русе. Утре ще се разбере и кой е носителят на голямата литературна награда Елиас Канети. 7 са номинираните. Ние, разбира се, стискаме палци на Красимир Димовски. А това, че е пловдивчанин, е най-малкото основание да го правим. Най-голямото е неговия великолепен роман "Тезеят в своя лабиринт". Всички останали са изключително достойни и великолепни български писатели. Така че гледайте утре от 18:30 нашето място България от Русе. Така се разделяме. Приятна и спокойна четвъртък вечер.